Здравейте отново. Веднага минавам към вашите въпроси, защото днес са доста, за което много ви благодаря. И така, първият въпрос от вас, зрителите, е: здравейте, аз съм на 38 години. От 10-ти години усещам, че залитам по марихуаната и алкохола. В началото не ми пречеше, но вече не мога без тях. Опитах да спра, но не се получи. Приятелката ми ме остави. Какво мога да направя? Омръзна ми да живея така. Много се радвам, когато някой наш зрител така заяви своя собствена нужда от лечение, защото това е нещо изключително трудно. Трудно е, защото все още в обществото съществува стигма и все още лечението, т.е. възстановяването от зависимостта, е много-много спорен въпрос. Съществуват много митове около него, за които ще поговоря сега, както и в следващите наши предавания. Първия мит, разбира се, това се отнася за вас и за всички, които имате проблеми. Първия мит е, че няма бивш наркоман и алкохолик. До известна степен това е хронична биопсихосоциална болест, която наистина остава до живот и рецидивира и може да бъде смъртоносна. Но от друга страна човек може да бъде в ремисия до живот. Така че нещата са много спорни и човек може да живее наистина пълноценен живот. Така че ако вие наистина усещате, че имате проблем, просто потърсете помощ. Друг от митовете и това, че вие казвате, че 10 години се усещате, че залитате, явно не е само залитане. Друг от митовете, който така много присъства в обществото, е, че марихуаната не е наркотик, както и че бирата не е алкохол. Нали? Сигурно всички сме присъствали в някакво заведение, в което казват: аз няма да пия алкохол днес, ще си сипа само бира. Или, например, марихуаната, ами тя е много полезна в някои държави, тя се използва за лечение на много болести. Това, разбира се, обаче е прекалено повърхностен поглед, защото в марихуаната съставката, която служи за упойване, е наистина, към нея се изгражда зависимост и това е една много-много сериозна зависимост, от която могат да се отключат всякакви психологически, както и физиологични болести. Стига се до атрофия на мозъка, шизофрения, психози и така нататък. Казвам само имената на диагнозите, защото не съм лекар, но със сигурност има доказателства за това, на които съм била свидетел. Вярвам в това, че сигурно няма да се получи, защото човек не може сам. И това е следващия мит, който е много сериозно насаден в обществото, че ако човек има воля, може да спре на един собствен инат. Тъй като стигмата в обществото е, че зависимите хора са едни много меки, безволеви хора, които са едва ли не като плазмодии, но аз от собствен опит мога да ви кажа, че всъщност за това се иска много сила, много промяна, много постоянство, много търпение, вяра и мотивация. Не изброявам всичко, защото е хубаво всеки човек да намери собствената си мотивация и да се довери. Да се довери на това, че може да води пълноценен живот, след като спре употребата. Защото да, от една страна, както вече ви казах, бивш зависим няма, но когато употребата се прекъсне, човек може да води пълноценен живот. Така, да видим следващият въпрос. Баща ми е зависим от хапчета. Предписан ни съм някога, но ги пие вече 15 години. Не може без тях. Много забравя и все го уволняват. Как можем да му помогнем с брат ми и майка ми? Тук става дума за родител, който е зависим. Да, медикаментите са... Към тях може да се изгради много-много сериозна зависимост. Най-вече, че наистина се случва така. Предписват се от някой психиатър и след това човек, ако няма тази дисциплина да ги спре, наистина
От хапщата човек може да получи бърз ефект, да успокоят болката му, да се справят с негативните емоции, да му помагат, така в кавички да му помагат, защото те помагат, докато не започнат да пречат. Но тази зависимост по сила е също толкова, с толкова висок интензитет, колкото зависимостта от наркотици. Страшно трудно е да се прекъсне употребата на медикаменти, защото те са също толкова пък лесно достъпни, колкото е и алкохола. Във всеки денонощен магазин има алкохол, във всяка аптека могат да се намерят медикаменти. Дори да са с рецепта, човека отива на консултация, изписват му рецепта и хайде, той отново е свободен да пие своите медикаменти. Разбира се, че вашият баща ще губи паметта си, защото те водят точно до там, невронните връзки се прекъсват и се уврежда и краткосрочната, и по-дългосрочната памет, за съжаление. Как може да му помогнете? На първо място той трябва да разбере, че има нужда от помощ, защото много по-добре е той да го разбере, отколкото това да се случва на сила, принудително. Но ако това не помогне, е хубаво да прибегнете към някой ултиматум, което освен с принуда, може да стане с излагане на фактите. Поставяте фактологично живота му в последните години или от когато той бива уволняван и така нататък. И казвате, ето тук сега ти си уволнен вече няколко пъти, какво става с живота ти и така нататък. Трябва той ясно да разбере, че вие и двамата с майка ви знаете и сте наясно, че той има проблем. Оттам нататък, ако вече и това не помогне, може да се прибегне до по-строги мерки, нещо, за което сме обръщали внимание до сега, но нищо, ще го разкажа и на вас. Например, може майка ви да каже, че ако той не вземе мерки, може да го изгони от училището. Или тя да се изнесе. Или по някакъв начин да му покаже, че той не е добре. Защото една абстиненция е много тежка и много сериозна, една абстиненция вследствие на употреба на медикаменти. Тя също е толкова силна по интензитет, колкото и от наркотиците. Това мога да кажа по този въпрос. Сега да видим следващият. Синът ми е зависим от наркотици. Настоявам да се лекува, а баща му казва, че няма проблем и че всички на неговата възраст опитват. Синът ми вижда, че баща му е на негова страна и аз съм безсилна. Какво ще ме посъветвате? Още един от митовете ясно личи тук. Всички опитват в някаква възраст. Не се споменава на каква възраст е сина ви, но вероятно е някъде около пубертета или малко след това. Мога да кажа, че това също е мит. Не всички деца опитват наркотици, слава Богу, но и не всички, които опитат, стават зависими. Със сигурност би следвало първо вие през бащата, през това, което мисли бащата, да общувате, да има и едно такова общуване с сина ви, защото ако той вижда пробойна, ако наистина така в кавички бащата е на негова страна, той ще продължи да употребява и не се знае докъде ще стигне цялата работа. Така че аз бих ви препоръчала да дойдете на консултация заедно с бащата и след това с синът. През целия процес на терапия единият родител е в отричане, че това не е проблем, че сина му или дъщеря му изобщо няма никаква зависимост и продължава да крие своята глава в пясъка. Сега предлагам да видим едно видео, малко помощ от колега. Алкохолната зависимост е, според мен, най-разпространена в България и в страните на Европейския съюз, които са християнски, а това са всички на практика. Поред културни причини, но тук не се прави разлика между човек, който се казва пияч
и боленото алкохолната зависимост. Смятат, че хората, които се смятат за пиячи, смятат, че нямат проблем с алкохола, докато зависимите по един или по друг начин, сами или с помощта на роднините, достигат до момента, в който разбират, че това е проблем за тях, не само за тях, но и за близките им, и започват да се лекуват. И тук вече разликата между така наречените пиячи и болните от алкохолната зависимост е, че алкохолно болните вече в един момент престават да употребяват и не са проблем за себе си и за обществото, докато пиячите, които нямат проблем с алкохола, употребяват, да наречем това употреба, рискова и след това се качват на колите си и правят безобразия или скандали вкъщи, скандали някъде и така. И ето, това е още едно от последствията, следствие на алкохола, на алкохолната зависимост. Започват освен физиологични, психични и социални проблеми. Дали ще бъдат скандали, дали ще бъде раздяла в интимен план, дали ще бъде нещо свързано с нарушение при управление на МПС и така нататък. Започва социалната дисфункция на човека. И сега да видим следващия въпрос, който е свързан с това. Здравейте! Съпругът ми е зависим към алкохол, но когато му кажа, че има нужда от лечение, става много агресивен. А мен ме е страх, защото посяга и на децата. Как мога да го убедя да се лекува? Сега в този случай първото, което е добре да направите, е да съхраните здравостта на целостта на вашето семейство, като визирам децата. Това е първото и най-важно, защото наистина един човек, който е зависим от алкохол, той понякога е непредвидим. При много тежка зависимост, ако човек наистина става агресивен, аз препоръчвам направо принудително лечение. Това става, когато се извика психиатрия и полиция едновременно. Така човека може да отиде принудително. Това свързано е с нашата практика в нашата държава. Човека отива някъде в изтрезвително за една-две нощи. След това е по-лесно той да се подтикне към лечение. Защото тук, разбира се, е най-важно да се съхранят и децата. Тук бих искала да обърна внимание на още един мит, който така ще се съсредоточа към женската част от вас, зрителите. И то е, че има едно такова вярване, ами аз съм му съпруга и го обичам и затова ще го търпя. Такова нещо няма. Това е абсолютна измислица. Ако вие наистина имате проблем в семейството и вашия съпруг употребява, ако вие наистина го обичате, няма да търпите това. Тоест ще го посъветвате или ще го принудите, или ще потърсите помощ за това от близки, приятели, познати и роднини, как той да се мотивира да се лекува. Защото това може да създаде, ето както тук виждаме, че вече и децата са потърпевши, което, разбира се, по закон се прибягва до... Нали, какво прави обществото? Прибягва се до социалните служби, които да се погрижат за децата, и човека, който е алкохолик, всъщност остава без никаква грижа. Но, за съжаление, този мит е много-много вкоренен все още в българското общество. Всякакви такива приказки по-съседски започват да вървят. Ей, лош човек е този. Ето, жена му го остави, тя си взе децата, апартамента му смърди, той е без работа, допросеш като яга и така нататък. Всъщност този човек може да не е лош, а просто да е много-много болен. Но когато няма правилната грижа, а има само санкции и наказания, просто няма как да стане и, за съжаление, това заболяване води до смърт, както
знаем. Така че това мога да ви посъветвам. А сега да видим и следващия въпрос. Разбира се, продължавайте да задавате въпроси на телефона, който виждате изписан. Здравейте, аз съм на 14 години, но 3 години... не спирам да пия водка. Приятелите ми казват, че може би съм зависим. Знам, че са загрижени за мен, но дали е възможно да имам зависимост, след като не съм толкова възрастен? Ами бих казала, че вие сте направо дете, така че тук е редно да кажете на родителите си. Разбира се, че може и на крехка възраст да се изгради зависимост. Няма значение на каква възраст сте. Така че тук трябва да кажете на родителите си и те, надявам се, ще могат да вземат мерки. Имали сме случаи, в които на 20 години човек вече, на 22 години човек вече е с цироза, пак с атрофия на мозъка и много-много други увредени органи, полиневропатия и така нататък. Така че това е, може би, засяга един от следващите митове, които е, че алкохолиците са само възрастни хора. Такова нещо също няма. Това зависи дали вие ще изградите алкохолизъм. Причината е комплексна за това. И генетична, и психична, и социална. Тоест, ако само един от тези признаци съществува, не е задължително да станете зависим, но при съществуването на повече от два, тоест на трите, на два или на три, със сигурност може да е по-вероятно да го изградите. Защото има хора, които не стават алкохолици, въпреки че, да речем, цялата им рода са алкохолици, били са в неподходящата компания и така нататък, и така нататък. Но, наистина, да, малко по-трудно е, когато човек е по-млад, но пък има, разбира се, и доста примери за това, че има алкохолна зависимост. Сега да видим и следващия въпрос. Здравейте! Синът ни беше 5 години в комуна, но излезна и отново започна с наркотиците. Няма да се откажа от това да му помогна, но как мога да ускоря процеса и да забързам повторно лечение? И сега стигнахме до, може би, най-основния мит. И той е, че щом синът ми е някъде се лекува, значи той ще се излекува. Значи като мине периода, в който той е в интензивна терапия, вече нашето дете или моя съпруг или дъщеря е излекуван. Но, разбира се, няма да хвърляме сега цялата вина на близките. Това твърдение, разбира се, се подхранва и от самите пациенти, т.е. от самите зависими, които някъде около седмица, 10 дни, 15 най-много и те вече казват, ето аз съм готов, аз съм излекуван, защото започва да се чувстват физически малко по-добре. И така заблуждават и близките си, които наистина имат нужда и искат да вярват, че нормално е. Той беше в болница, в клиника, значи би трябвало да е излекуван. Казвам го не случайно, ами точно за това, защото с това е свързан и този въпрос. Не е задължително, ако човек е бил някъде, той е задължително да се е излекувал. Да се е възстановил. И много често става така и при нас идват хора, които са били 3, 4, 5, даже в момента имаме 7 години в комуна и въпреки това се връщат, правят пробив, както се казва, и продължават опитите. Така че не би трябвало да се отчаивате, не би трябвало да губите вяра. Това е все пак рецидивираща болест, която е хронична. Така че продължавайте опитите. А как може да ускорите лечението? Това също е един така много, много сложен въпрос и много ценен въпрос всъщност. И зависи от човека, зависи какво го мотивира. Но щом той е имал предишно лечение, би трябвало
така по-лесно да може да му обясните, че всъщност това е за негово добро и че колкото по-бързо се вземат мерки, толкова по-бързо човека ще се възстанови. Това мога да кажа, разбира се, и да пожелая успех, разбира се. Вие може да звъннете и за безплатна консултация на нашия телефон, който виждате изписан долу, както и за въпроси, които имате още свързани с това. Дано сме успяли да ви помогнем. Още много митове имаме да разбулваме, които са много сериозно насадени в нашето общество. Вярвам, че с ваша помощ и чрез вашите въпроси ще продължаваме да ви помагаме. Така че не се отказвайте. Бъдете с нас и следващия петък.